Здравейте всички от V-Box, това е епизод 3 на Out Team Survival, този път без Мариан. Защото се съобразяваме с него само. Не се е наказа от него. Така, ние с Darkness ще отиваме в мината. Само да не знам къде е мината. Фак, имаш ли? Няма да го правим. Първо ние имаме ги. Охо, колко крави намери. Тишо, ако искаш се телепортирай при мене. Крави? Да. Как беше? Не бегай, бе, майка. И дай пупината на мене. Човек, аз съм бил имал факли. Къде ги? В мене имам факли, съм... Не, крави. Даркнес, ти ли взе това? Аз го оставих в това. Ако е дава кожа, дай ми я. Добре, слош. Ти събирам за мене. Дай малко факли. Ето. Айде още. Защо? Да, знам. Айде. Къде е мината сега? Че аз също в нито един епизод не съм идвал. Ми ще дойдем. Аз намерих мина. Ето, по-моему. Аз изгубих айран. Намерих доста айран също. О, виждам айран. Оу, фък. Портнете се при мен. Аз намерих доста айран. Въш ли бе? 8 айран, май. Айде. Напускам там нещо. Рипър! Шит. Умря ли? Не. О, what the fuck? Кол? Това е скига. Ай! Твоята мама! Гей, мазе. Ще ме убием, но не му се получи на мъртиш. О, мъгъл! Имам кол. Къде? Това не е, къде е кушката, бе? Не знам, аз изгубих от нея. Омага, атака! Атакуват ни! Бързо изкачвай се! Аз ще имам за една броня. Кожен? Да. Храна имаш ли? Аз ли? Аз ли? Да. Аз ще се заточа тука, ще обера някои неща и... Бамбук! Войно се чува. Намерих бамбук. И ето и аз взех малко бамбук. Аз ще събера тук кол и съпортна до някой. Аз съм взел 14 кол. Охазано е много храна. Аз там. Е, ще взем една днива бота. Някой отрови. Тишо, май е затворил, бе. Да, той е напусна, май. Що? Не знам. Аз сега не знам къде е къщата. Ей, се стъмва. И още бамбук намерих. Християна, къде си, бе? Портвам се. Припарте. Портвам се. Що ми взе камъка, са не мога да се изкача. Абе, къде е тази къща, бе? Ало! Абе, шипания ми тъп, нет спря. Путка му майна. Айде. Ага, къде е тази къща, бе? Даркнес, умря ли, бе? Да, бе. Що не даде нещо за ядене? Аз ли? Омага, защо го чупа? Става нощ. Вземи ми айтамите. Къде са те? Къде е къща, бе? Ще ги убия за пера.
Врав ние имаме ли? Имаме две мисля. Сега ще ти кажа. Абе, ти окажете ли сме? Аз помнях. Ай, дай ми кожа да е. И бакаравите. Къде ни къщата? Имаме три вълна. Връв. Някой знае ги на къде е къщата, няма се преместя чудан номер. Аз съм в къщата. Аз се преместя на краите в чудан номер. Аз не мога се опна, е. А? Ти ще можеш просто да сапортиш. О, да, верно. А, готово. Чакай, сървъра даде права на Антиокрикс. Еми, нямах. Нали той е сървър. Е, да. Попечеш. Едно желязо. Намерих. Аре да направим истинска мина, защото на там да слизаме много тъпо. Добра. А, аз портна. Кой е в къщата? Аз. И аз. Антиокрикс. Я и ти се портни. До Окрикскиан. Аре, тука да е... Тука да е мината. Ма трябва да легнем. Да, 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 така гаме. Да бъде... Останало. Давай, на мен взе... На мен... Дали ми да... Аз ще направя една брони. Аз ще я. Хайде, я. Боже, имаме ги, бе. Лягате. Имаме ги шибаната кожа. Аз нямам ги. Че я видя? Не, нямам. Нямам. Да. Ако ме остане някаква... Едва ли. Нямам за бутуши. Трябва ми две кожа. Оти ще си легнал. Бегай ги всек да не видиш. Лягайте. Е, исках аз да легнал. Ой. Айде. Станах. Ей, кой е с почти пълна броня от крави? Аз. Аз съм със пълна. Броня от крави, много. Още две кожа ми трябва. Еми, на мен ми трябваше две кожа, аз отивам за кожа, не ми пука. Аз отивам да почвам мината. Аз не мога. Всеки път трябва да си отбелязвам къщата. Лопата, имаш ли? Ви си строите там, аз отивам за такова. А Християна имаш ли ти? Аз отивам за кожа. Аз не трябва кожа. О, не. Абе, ние връв имаме, гре. Три връв имаме. Гризус, до къщата ги. Гордо. А, майк ти е. Баща ти е. Аз ще направя лук. Крава, крава, крава. Две крави. Три крави. Някой има камъни. Че аз строях с подръчни материали. Тук имам много крави, бе. Има майран, чакай, някой има ли коло. Аз. Дай едно. Аре, бе, ще една кожа. Трябва ми коло, едно дай. Има в печката. Крипър. Една от трите печки. Почваме ли мината? Бах ти кравите, бе, от три крави не ме пусна поне една кожа. Скрънци, бе. Само... Пържоли. А, тая ми пусна само кожа. Пържоли, да идеш? Повежда паржола, тук е. Мой е 4 сред малко. О, аз имам 58, го вежди паржоли. Дърт са... Пире съм оставил ляко бомбу, перо. Перото не трябва тук. Кое това е? Кое е? Ще започнем мината. Ви си почвайте мината, аз скивам за кожа. Аз намерих. Си направя бутушки. Ей. Готово. Сложи няколко фасли. Някой има ли колба? Колда ли? Да.
Не знам, аз ставих малко арен да се пече. Ей, какво да, прави това? А? Имаме ли стълби? Аз ще направя, чакайте. Че ние тук сме малко заточени. Ей, сега ще направя. Ей, Дарктен, защо купаеш така? Ще ми трябва дърво. Добре, аре, добре. Къд дойдеш, хвърли стълбите, ние ще купаем надолу. Добре. О, кол. Ей, пази се. Ото. Уф, си, си ми така тук. О, аз ще си хъба дървената тръпка. Искаш ли? Една дървена. Не, ще си хъба моята, ти си хъби твоята. Аз имам и желязно. И аз имам желязно. А, има стол. Аз ще направя кофа. Окей. Аз оставих в едната печка да се печава. Да, бе, осъм айран. Бани ми трябва та овца, бе. Аз си щупа меча в чакъл. Взех кремък. Да, от гравел. Чакъл. Аз съм в някаква гора, такава е каса и спихнах от нея. Всъщност аз знам, обаче не намирам никакви крави. А, не мога. Не мога. О, бамбук. Ти имам за дърво. Доста бамбук намерих аз. Християне! Там. А, с нощи намерих в моето оцеляване 3 диаманта. А, 7 диаманта, по-точно. В третия епизод. Още в третия епизод намерих диаманти. Да, така е в неговия, в неговото оцеляване. Еба майка му, еба, нямам крави. Днеска ще вкачи клипа. Ама нещо тая къща не ми се гледа симетрично. Много тъп епизод. А? Що? Не знам. Ако аз снимах, ще си да е тъпо пререно. Аз ще направя ферма. Окей. Ама ми трябват камъни. Аз имам 33. Дай ми 2. Ето аз идвам при теб. Ето ме. Чакай. Колко искаш? А, най-после крави. Две камък ми дай. Най-после тък му бях на път да се откажа. Брай, жаре. Стигай, че. Да. Боже. О, вече имам 7 кожа. Чувам тихо и притихо мир как му учат кравите. Да. Най-после. Сега... Намерих стадо, имам доста кожа. Е, най-накрая се щупи тази кирка. Някой има ли лопата? Аз? Искаш ли? Да. Ало. Че взели срещам доста чакъл. Иди. Аз се портвам при Християн. Кой е в къщата? Аз. Взели? Да, взехи. Чакай, няма ще да си направя една килка. Чакай, аз се знаех моята лопата.
Оф, що не ми даде команда той? Се преместваме с ради фишечка до къщата. О, корави. Е, аз да не съм взел работната маса. Или някой ми я хвърли. Не съм я взел, къде е тази работната маса? Ти имам за дърво. За дърво? При мен имам повече достат... И при мен колко стака имам? Дай ако искаш. Ще го дам спокойно. Сега и аз си направя всичко кожено. Кът мен. И аз имам така. Имам 14 кожа. О, мага, нищо не мога да чупа. Що е? Дървото не се чупи. Сигурно е лагнал сервер. И пръста. И аз да пробвам. Аз чупа. Значи нета му е нещо. Вероятно. А, пред къщата съм. Та-да! Срамно. Кой е това тука, бе? Ферма. Това е мина, бе? А, ти за мина. А, ти за това ли говориш? Сега си направя кожени и там неща. Добре, кожения, после идвай да копаш с мене. Кожения. Изчакайте, какво още панталони. Готово. Готово. Останалото. Имам две кожи, които ми трябват вече. Имам бамбук, това. Да копам с... Какво копам? В това оставиха много дърво, да знаеш. Навънка става нощ. Оставя колко става нощ. Е, аз ще затворя за малко. Що? Само за малко. Хубаво. Darkness. Стрели, искаш ли? Стрели. Да, може. Не. Дай. Че, да, нямаш лък за коста стрели. Да, имам лък. И аз това чувах. Добре, идвам да атакувам с теб. Някакво спим. Въобще всички идвайте в мината. Мината надолу. Аз купая кол. Аз имам айрон кирка. Аз пък не. Да те яд. Да, много ти не минава. Много дълбока. Лягайте. Ние ще купаем в мината. Няма. На къде купаем? Напред, надолу. На 12-я левел ще правим тунели. На някой няма се щупи нещо. Не, на мен. На мен. Аре, много бавно купаете, бе. О, не. Стана, бе. Ядене ги ти трябва. А, не, на мен са ми пълни бучетата, ама... Яден или искате? Не, аз имам доста. Абе, некои ми взима кръв, бе, който. Абе, ви се блъскат тебе, заред това. На мен не ми взима кръв. На мен ми взима. Херо, Брайан. Тук има зомбите. Чувам ги. Майк. А, така
Кой снима? Аз. Ага. Кол. Кол, аз го убирам само за XP. Имам си достатък. Какво става, е? Какво става, тук не мога да разбера. О, Кол, Кол! Кол ги намеря, бе? Его е горе, бе. Кое, кое? Не ги ли виждаш? Е доста Кол, ама обаче... Аз се бирам за XP-то и аз. Някой намери ли нещо? Останава ли? Не знам си. Аз ще спирам интернет. Не ми спирам. Ти колко дълго смяташ да го направиш? Ай. До 12-тия лева да стигнем. Диамантчета едва ли ще намерим сега. Ще ми свърши кирката и трябва да... Аз сега ще се кача, си направя още една част, една жразна имам само. И аз трябва да... Ви слагайте торчо, а само аз ще слагам. Аз нямам торч. Аз имам 7 торч. Аз да имам... Как ще слагам? Слежи, веш 50 мачета. Може. На 12-я левел сме, почваме да правим тунели. Добре. Аз съм на 9. Сега на кой съм? Пол, на 11 трябва да си. 12. Левел! Реко е! Лава ли умрехте? Лава, да. Умря. Той умря в лава. Ей, спалнаме в къщата. Еден. Ала аз се кача си направя малко жиразни кирки и шадол. Ей, вземете ми нещата. Ами ще ги вземем на другия път. Ама аз нямам неща, къде съм тръгнал. В лавата. Зомби има. Ма какво направя като има зомби? Нека ми дой. Ще го убия. Ще ще ме убия, аз съм меч. Ще ме убия. Аз имам айрон меч и ще го очиста. Нека ми дой само. О, хубаво, че ви тук стълба направихте. Интересна мина. Ей, сега ще си направя айрон такова. Има... Си направи айрон лопата. О, 100 айрон меч направих, уе! Много съм тъп. Имам вече айрон меч. Имах нещо. Дай го на оде другия. Искаш ли? Кой иска айрон меч? Аз. Май, кой е пред мен? Аз съм пред мен. О, мерси. Имаш айрон меч. Внимай да не го изгубиш. А. Човек, че изгуби някои доста неща. Те бяха такива работи, безполезни. Порезни, викаш. Някой има ли малко айрон? Че аз имам само едно, две айрон. Може ли някой да услужи? Нямам. Оу, скелет. Оу, съм тъбо. Защо направих меч? Мистер Скелет, идвам да убия. Ба, жена, така. Е, при вас топо ли мога? Ми няма как да не е. А е в мината. Ама трябва си направя... Чакай, аз си направих торчове. Е, то няма кол, бе! Има кол, аз сега го използвах всички. Е... А, скелет. Шо, само да живеем на Балхана, на промяна, да бъдат хладно, на високото. Там интернет да паща да бежи, че не. Слагаш една тенка на главата и почва да паща интернет. Що не затваряте вратата? Да, ми затворя. Трябва ли семена, бе? Намери злато. Имаме ли семена? А, мога ли го изкопаеш? Не, защото се пълно с зомбита. Аз мога, сега идвам и ще го изкупая. Ела. Аз ги е зомбитата. Там дето е лавата, там е лава, аз съм близо до това място. Градината е готова. Браво. Ей, сега о, здрасти, ще го... Тишо. Е, здрасти. Там е, виждаш ли го? Слизам при вас. Виждам го. Това е айрон, бе. Какво е? Не, е, там е. О, его. Злато, ого. Айрона ми го остави на мен. Знаеш колко бързо се хъби? Аз идвам при вас, имам повече късмет с диамантите. А да, събери всички айрон. Аз виждам още... Имам повече късмет с диамантите. Да, аз се с златото имам късмет. И аз. Тишо, ето още злато, не си го видял. О, не. Как го е? О, да, верно. Абе, що?
Чак там отидохте. Ами... Ако имаш нужда от ядене, само кажи. Не, аз имам. Който съм близо. Леле, крипър, бе, крипър! Имавай! Фак. Гръмна ли? Трябва ми такова, трябва ми храна бързо, защото няма да оцеля друг, от друга атака с крипър. Виж, на, живи си. Зими! Зо, дай. Зомби ли? Пазете ме докато ям. Нямам стреги повече в лъка. О, виждам скелет! Ела, миле, ела, миле, мухиро! Елате, миле, елате ми, зомбите такива. О, не! Мухвати се! О, не! То стака! То в гръб ми мина! Значи е бухук. Бати го, свети бате, ора! Тишо, я съм един торче тука. Намерих редстоун. И аз. Тишо! Шит! Чакай! Мрило е. А, така. Аз намерих... О, дънджън! Дънджън! Бързо махни зомби спаунър! Кой има чест? О-о! Давай! Дънджънът... О, пак! Аз попак! Ай, кой ми викаш, ай бе, Боко, взех всичко от честа. Вземете камъните! О, жеразо! Ей, тишо! Зелените камъни! Е, ма това спаунва прасето, е! Ти уред ли си, бе? Чакай, къде зон, дай! Вземете сандъците. Ти си ги взимай. Аз си взех вече, каквото ми трябва. Кирката ми се щупи. Къде? Вика ще поставя един торч. Е, тук е, ла. Чакай, а, злато! Съм... Намерих е, злато. Е, тук. Къде? Къде сте, бе? А. Ще ни видиш, бе. Аз торчове. Намерих желязо. И аз пък злато. Пак! И аз злато намерих. О, не, кириката ми скоро се щупи. Трябва да се кача да си направя нова. Направи на мен. Що не на мен направи? Ша, аз се кача и ще направя си на всички. Oh. Който има айрон да го дава. Аз нямам никак. Ето аз имам злато. Е, златна да ти направя. Не, златна е. Щото ако искаш и златна ще ти направя. Не, не ми трябва ти. Уред ли си? Фак. Виж, човека не иска златна. Иска желязна. От това за не. Ама въпросът е, че златната се хаби много по-бързо наско. Ай. За да не е на улица. Намерих лапис във зума, не мой да го изкопая. Къде го е? Чакай, аз идвам при тебе. Чакай, аз ще дойда и аз. О, в тъпа вода. О, водата е студена. Аре, патай у лавата, ле, зомби. Айрон намерих. Кой намери лапис? Аз. Айрон, който... Ей, Даркнес, имаш ли айрон? Не. Ти ще опортни се до мене. Аз имам айрон. Е, дай го. Къде си? При християн се портвам. Абе, аз не съм до християна, бе. Оф! Не става, бе, майна. Се ей, Дарфайдер, ела. Идвам. Ей, имаш ли дърво? Аз имам. Да. Ей, го долу. Я само направи това. Но... О, айрон! Да, айрон. Вземете го всички. Има лапис азул. Дърт. Е, типа голяма ценност намерила дърт. Ой! Редстоун. То не е един. Е, ще направиш ли... такова, бе? Ай. А. Да има лапис, бе. А, е там. Ето го. О, злато, още злато. Искам диамант. А, бе, къде ме страница? Да. Я напри workbench да си направя. О, аз имам в мене. Дагай! Аз купая айрона. Нарега ще правя... Уби скирата! Къде? От ето. О, фак. Ето мога да запомня. Майка ти тъпа скирът. Аре, мри, бе. Не обиждай горкия скелет. Той просто е умрял човек.
Къде е Християн? Малко под... Аз купая тук малко айрон. Редстоун виждам. Браво. Е, аз мисля, се направя на кюреатив, за да се кача горе в къщата. Що е? Не изгубих се. Телепортирай се до мен, аз съм близо до изхода. Ай. Добре. О, да, аз току-що трябва една тусове минулава. Това не значи ли... О, Тишо, здрасти. О, здрасти. Намерих такова. Диамант? Пещера. Браво. Ти до къщата ли си? Крипър! До къщата ли си? Почти. Аз съм в къщата. Аз се телепортна до теб. Тъпа... Що тук така съм съм? Може да намериш. Как беше ти кака? Дарк, какво беше? Даркнес. Тя не е. С две сута. Това при мен е. А, ето да. Така. А сега трябва да изпеча и да си направя кирката. Така. И злато имам да печа доста. Оу, мали. Охо, крипър. Аз се портах до антиокрикс. Не! Майк ти бе! А, там виждам още лава. Браво. Okay. Ей, че бе да искам. Много е. Ти ще направи на мен една желязна кирка, аз после ще върна три желязна. И на мен, и не, на мен. Не, ни ми трябва спокойно. Ей, аз сега не за себе си правя, не съм. Имам доста неща. Някой иска ли айрон меч да му направя? Да, аз ще върна после желязна. Имам точно една пръчка и две желязна, така. Момент аз в честа за Бокук имам определено какво да остава. Всъщност сред стона не е Бокук, намерих седло, гнила плод, камъни, пшеница, кофата, не ми трябва това, не ми трябва. Това тук не къси. Тя не лава е. Че е малко. Не ми трябва. Това не ми трябва, това не ми трябва, всъщност това ми трябва. Злато. Ей, кой подсуши лавата? Аз таком златото, кюлче става. Аз ще пробвам да такова да щупа... Аз намерих злато. Аз си направя две айрон кирки. Омагавта лава е доста опасно. А това куче е? Не знам, че е малко, това не е наше. Вече от теб се чуват много кучета. Моето куче. Ама и същото. Някой друг нещо още желязно иска ги. Аз искам желязна кирка. Аз нещо. Кирка? Само кирка. Добре. Така, каква? Желязна. Една? Не една, да. На мен е също една. Тишо, аз искам една желязна... Тишо, аз искам една желявна кирка и две кирка. Боя се, че няма да стигне айрана. Кой това е? Добре, айрана. Айрана няма да стигне за всичко. Имам само за още един желязен меч. Нямам три айрана. Добре, дай... Запалих се! За един Няма да... Няма креатив. Имаме кюрипър до къщата. О, браво. Това да, ма няма мога направи нищо. О, не, затова е зомби, то ще разби вратата. Не, влизай! Нищо не мога ми направи, стъклата предпазват от скелети. Ама зомбито се боя, че ще направи нещо. Опа. Къде са, бе? Кой е купал тука, е? А, стрела. Охо, паяк виждам. Кой иска айрон меч? Аз. Аз си пожелах първи. Имам само за един айрон меч, съжалявам. Аз си пожелах първи още преди. Кристиан има по-голяма нужда. Кристиан, телепортирай се, аз намерих още една река от лава. До антиокрикс? Антио, какво там беше, не, Кристиан се портна при него. Не. Ти ще ако ми дадеш желязна кирка и желязен меч, ще ти дам две стрели. Ще дам и сега само секунда съпортна. Кристиан, 1, 2, 3, 4, а пък как беше? 1, 2, 3, 4, 7. Готово, тей! Внимавай!
Тей. Взимай това и това. Дадох ги ти айрона. Да, ето. Знаеш ли пътя към къщи? Аз го знам. Аз не. Антио, какво там беше, къде? Аз съм близо. Ма донесе намират диаманти. Духай! Та голяма мина, дето намерих, бе, бахти. О, и аз. Телепортирайте се да видите. Па това е. Аз ти видя. Опа. А, злато. Едно купче. Какво ми мучиш, бе, твоята мама? Ще ми трябва торчове. Нека дой. Нямам торчове. О, той ти ще бил близо до това. Аз имам торчове, чай само бера желязото. Аз също имам торчове. Не ми свърши. Ще дам 15 торчове. Тук е някак. Какво искаш и ти? Какво взех това? Кирка. Добре, ето. О, всички сме с пълни брони от така. Злато. Крава. О, злато, яко. О, аз трябва да хапна. Я, искаш ли да ядеш? Не, имам си. Тук някъде да видях някаква мина. О, имам гнила плът. Ще ям нея вместо изхабявам цяла пържела, понеже съм много малко. Аз си блъскам глата в злато. Намерих. Изядох една гнила плът и не се отрових. О! Късмета. Какво стана? Намерих нещо, ама не знам точно какво. Копая го. Намерих смарагд. Емералд. Аз първоначално казах, че е диамант. О, мога. Къде го намерих? Ти шо, добре ли си? Добре съм, едно сърце ми отнема спокойно. Чакай, това е ценност. Кое? Не ли по-рядко и от диамантите? Да, по-рядко от диамантите. Намерих нещо по-рядко и от диамантите. Някакъв му плата. Да се търгува с сирените с това нещо. А може и селените ти дават? Без, като им даваш това. За някакви кубиш там. Май за жито ли нещо такова и ти дават един такъв смарагд. О, при кой е гръмна крипър? При мен. Леле! Пъща тъги си! Не. В мината и не мога вина мена. Ах, нямам камък. Си имам много камък. И аз. Аз нямам торчове. Аз имам. Аз имам 29. Идвай, Антио Кирикс, аз имам. И аз имам. Аз намерих редстоун. Редстоунът не е толкова важен. Да, ме дава XP. А, да. Ти шо къде замина, бе? Ага. Намерих айрон. Някой може ли да ми даде това? Береде! Ари бере! Аре, бере се от тук, бе! Омагъза, седнах ви. Аре, бере, че това изкопая от тебе една... Идиот! Заради теб кирката си щупих. Може ли някой да ми даде торчове? Аз. И аз също мога. Злато, поредното злато. Тиша се ти върви на най-редките неща и на най-слабите. Именно. Ей! Оу, ако знаете какво намерих само... Коне е диамант? Диамантче не ме занимава. Не е диамантче. Аре, аз тука нещо не виждам. Ако има диамант, няма мога да го изкопая. Ми Антио Кирикс, ще изшагаш малко, че намерих огромна дупка. Емералд! Пробай да скочи напред ме. Има скок добре. Няма скоч. Емералд. С толкова злато, да скочи. Кво там върне? Ако да го събираш пари. Я чакай, знаеш колко трудно се събира до нас? Антио Кирикс.
Християне, яма портни до антиокирикс, че нещо мен се ебава. Добре. Че да не порт на антиокрикс до тебе. Значи тишо геймърчето до антиокрикс. Да. Значи първо твоето име. Да. Готово. О, що е така тъмница, бе? Нямам торчо. Ей, сега ще постава. Светлина! Ама не тука, бе. Ми де я... Ба де я знам аз? Това е там мина, де си изкопал, бе? Не знам. Ще тя цопна в лавата. Искаш ли емералда, дето намери? Дай го. То и аз намерих едно емералд. Много рядко го намирам това. О, пак злато! Абе, днеска ми върви само на злато. Крипър! Отново. Беги, беги, беги! О, монстър! Бързо портнете ма! Я го портни! Кое? Да. О, за малко. Мислях, че ми се видя айрон. Аз намерих айрон, наистина. А. Добре да си събираме айрона сега, защото сме повече хора. Имам 38 айрон. Къде е Израфал? Де го е? Аз не знам къде. Darkness някъде. Тук е 100%. Има още едно място точно за Мариан. Darkness. Умря пак. Аз копай си от твоята страна, аз си копах от тук. Добре, всеки си копа в този тунел. Някой има ли торче? Аз. Аз не. Браво. Ще постави. Аз ще го поставам. Фак. Оф, тъп гравел. Само на мен тъбах на гравела. Само при мен нямаше. Сега, защо това пада? Бах ти, бе, колко не гравел. Че е малко, защо слагам торч, вие някой от ваша страна трябва да служи. Няма ми кирка вече. Айде по-бързо, бе. Айрон. Бах ти го гадаш на баба! Е, бах ти досадния тоя гравел! Аз си читна една каменна кирка. А мен лопатата ми се чупи от тия гравел. С ръцета? Не, имам си желязна. Оф, ще подминам то. О, лапис! Ние къде сме, бе? Всъщност. Няма се. Пиши имението 150 метра. Менето 150 метра. Бега, аз си купавам тук. А ето епизод колко голям стана, бе? Не знам. Мисля да го спирам вече. После да направя втори. Еми това беше епизод, надявам се ви харесал и чао. Чао. Чао.